Да, точно така. Боже, аз съм малък колкото Ростислав или той вече е голям колкото мен. Аз съм голям. Погледнете, тази резона става идеално. Аз мисля, че даже му малко тясно. Аз имам рези в моя гардероб, деца по-големи от нас. Те? Малин. Те. Не можеш. Добре, поне си оправи яката. Оправи си яката. Не можеш дебил ти врата ли? Неудобно ти е. Добре, не дей сега, не дей. Ще имаш предвид, ако можеш да закопчеш горното на... Чакай, ще се опитам. Не дей сега, няма да един час да съм остави с това копче. Успях. Ти си златен. Така. Не успях. Добре, пусни си, оправи си яката. Оправи си яката, бе, Ростиславе. Тъй, вкарай си ризата в гащите. Бъди спретна. Това клипче ще стане хитне в YouTube. Престани с тези простотиите клипчета, айде. Клипчета. Какво? Цели стопка има. Много хубаво. Много важно. Стига, Ивелина, стига те си лигавили. Айде, Рости, да те видим. Те ли да са? Те, да. Значи, каква е идеята? Да видим как едно момче, как много мама ли му е казала, баба ли му е казала, някой му е казал, сега ще се облечеш тук и трябва да си много спретна. Айде да видим. Да се разкопчели копче. Закопчей си. Влизаш за копчан вече, все едно за копчан, оправяш последното копче и заставаш за снимка. За такава не, как да ти кажа, спретна ти възпитан. Възпитаните хора не се лигаят, не се усмихват. Сериозен, точно те. Да мине някой да го изгледа и да му разчорли косата малко. Айде. Айде. Или Цвети. Добре, който да е. Те, среши се, то ще е последното, което ще правиш, да се срешиш. Все едно си сгребен. Не. Се среши, айде. Айде сега някак си искам да влезеш, да го видиш, да го оцениш и да отидеш тогава само с един жест да му разчорниш косата и да минеш. И виж какво стана, бе, ти много добре знаеш, че някой ще минеш ли такова. Не очаквам. Браво! Не знам какво да прави. Реагирай по някакъв начин на това, което става, нали? Ако става наистина си едно сестра ти, гледай сестра ти, видя такъв си истина и те разчорни. Примерно, айде, брат имаш ли? Да. Влезе брат ти, по-голям ли е? Да. Той би ли направил такова нещо, като те види, че са? Не. Като са къпем и отварят и... Кое? Те. Знаеш. Добре. Това е долу горе също. Айде. Ние гледай си напред, Нещо такова, да. Я да видим още някой нещо да му направи друго. Айде бе, кой е следващия? Както такива, нали, има такива деца и деца зубърчета, нещо и ходим, ще му махнем очилата или не знам какво. Нямаше план, щяхме да му сваря в гащите, ама да има план. Не, не съм подиграе. Нещо средата, ама... Не да прекалено. Някой май идва. По-скоро трябва да е обратното. Айде да видим сега как ни излизаме и ние трябва да го направим спретнат. То е много обратното, ще тръгнем, защото ти не върви. Тоест... трябва да съм разрошените. Да. Късно, така. Айде сте да се лигави, хванете го две момичета.